Специален поздрав от Георги Гагауза и неговата съпруга Таня за техните скъпи кръстници Светла и Елена. С много обич и уважение. Имало две добри жени, сърца големи като планини. Светла кръстница на Христина, с обич я дарява от дете невръстно. Елена кръстница на Димитри, до него е в радост и беди. Като майка втора ги закриля, с добро и благословия ги дарила. На здраве за Светла, на здраве за Елена, Златни хора под небето, да са живи, да са здрави. много щастие в сърцето. На здраве за кръстниците мили, дето добро Са сторили от Георги и Таня приемете обичта ни и поклоните. Христина расте за смяна, с кръстница добра избрана. Димитри върви напред смело, с Елена до него за добро дело. Годините да си минават, уважението да остава, защото кръстник и кръстница са дар от Бога за всяка къща. На здраве за Светла, на здраве за Елена, златни хора Под небето да са живи, да са здрави. много щастие в сърцето. На здраве за кръстниците мили, дето добро са сторили от Георги и Таня приемете обичта ни и поклоните. Бог да пази вашите домове с много здраве и късмет, да ви радват вашите деца и усмивките през всички времена. на здраве за Светла. На здраве за Елена, Днес песента за вас звучи, от Георги Гагауза и Таня. сърцето ни благодарност говори. Да сте живи, да сте здрави, С благословия и любов, кръстници скъпи и достойни. уважаваме